Получателно на гръбчето, малко ще сложим. Взима ми бележките, не ще ме да оригинална. Тази дето ми е пратила от почта. И няма, вика няма, Роби тук обръща кошовите. Сега ще дадете нищо. Ми дадах две бележки и една ми връща. Аз ще им се тарикати тук, мошенници. Ти си идваш като човек, си плащаш, вадиш си тук разни документи и на всичкото отгоре ти скачваш на главата. И фамилията ми объркава. Ето, виж на човек как са две бележки дам. Къде ми е втората бележка? Ще даде това известие, което вие го търсите, или е във вас, за това говорите, не? Ама не е в нас, вие го взехте. Добре, как да го вземе? Ама аз съм вас снимал с камерата, искате да прата на господаря на ефира ли? Ами не дей, че се занимавате сега. Ама какво да не се занимавам? О, вие ще си получите заслужено. Просто не сте познали. Изведнъж го изкарахте, нали? Там отдолу. Ето, обаче него трябва да го чашата получавате. Да. Трябва да пишем справките получавате. Както искате да имате. Добре, разбрах. Не знаех, за първи път ми се струва. Ми се прави това. Добре. Няма проблем. Добре, благодаря. Може да помогна за едно нещо? Много благодаря. Тук ли? Да. Нали така? Да. Така, дайте да видим вие какво ще получавате.
Картка ми дайте. Цариградско шосе? Мога ли да попитам? Малко гледа. Алинка? 71,20 за 3 кг. Благодаря. 200 е раз. лева и 68 стотни. На кантара. Не мога лично правя опаковка, не мога да се пусна кантара. Може да се приберете. Какво казахме? Тук ще го доставим, това го връщам на клиента. Да. Йоско, това сте вие, Да. нали? Държите. 16,68. Ето ви плащанията, ако бъдете паричките от тази. Колко издължи? 15 лева и 68. Добре, бележката за кой за 3,50? Това е почтенска такса, другото ви е за ДДС. А къде имам бележка, за която плащам тази сума? Искам бележка, която плащам цяла сумата. Всичките бележки ви давам. Искам бележка за 15,60. И събирайте ги и толкова. Иначе ще ви дам 3,50, за колкото ми давате бележка. Аз ви давам за ДДС-то документ, Къде за пред 9? вас най-голямата бележка. 15,60. Така ли? И 8. Кой е наред? Документ. Дата и подпис на този. Тук не да, за тук подпис. На другия мисля, че не служи. Искам тези две туби една вече, шампуана да се опиши. Една дълго шампуанче. Добре.